Много мои познати разбират от футбол. Знаят имената на безброй футболисти, къде и кога са играли. Знаят славните победи на много отбори и техните горчиви загуби. Също така знаят кога нарушението е за жълт картон или не. Дали е имало или е нямало дуспа. Знаят дори кога има пасивна засада. Хората, които разбират правилата от футбола, са много. От друга страна, малко са хората, които разбират правилата на държавното устройство. Това е странно, защото правилата в държавата не са повече или по-сложни от тези във футбола. А целият наш живот зависи от тях. Нали от тях зависят и пенсии, и заплати, и училища, и безработица. Интересно. Никой не казва, всички във футбола са маскари, нали? А защо? Защото хората познават правилата и знаят кой играч колко струва. Обърнете внимание, че хората, които не се интересуват от футбол, често казват, всички футболисти са един дол дренки. Но това не може да се каже от човек, който наистина разбира от играта. Правилата на държавната власт не са по-различни. И там има играчи и отбори, и там има чужди термини като аут или тъч или дуспа. Въпросът е да ги разберем. С общи усилия ще се опитаме да обясним най-важните правила, без да използваме засуканите думи на политиците. Така ще знаем кога реферът трябва да свири засада, нарушение или да даде червен картон. Всичко това било от полза за всички нас. Все пак, ние сме реферът. Спортът и политиката започвали да върват ръка за ръка от ранното средновековие. Това естествено се случило в най-могъщата тогава държава Византия и нейната прекрасна столица Константинопол. Тогава на мода било надбягването с колесници. Те били толкова важни, че хиподрумът се считал за по-важен от църквата Света София. Отборите били два – отборът на сините и отборът на зелените. Горе-долу, както и днес. Всеки по-голям град има по два отбора. Например, в София – Левски и ЦСКА. В Пловдив – Ботев и Локомотив. В Лондон – Арсенал и Челси. В Манчестър са Юнайтед и Сити, а в Мадрид са Реал и Атлетико. И така нататък. Всеки от отборите наемал състезателни коне, наемал треньори, лекари, колари, готвачи, купувал и продавал коне, поддържал конюшни, ковачници, кухни, спални. Това била същинска цариградска средновековна Формула 1. Постепенно съревнованието между двата отбора излязло извън хиподрума и се разпростряло из целия град. Феновете на отборите се съревновавали и в празненства, и в шествия, и в празници, и в театрите. Всеки фен допринасял с нещо за славата на отбора. Тогава нарекли фен-клубовете партии, което ще рече част от народа. Така всеки фен бил или член на партията на зелените, или член на партията на сините. А понеже градът ставал все по-голям, са появили още две партии, т.е. още два отбора – на белите и на червените. Нещо като днешните Локо София и Славия. Феновете на отборите, т.е. членовете на партиите, постепенно започнали да имат по-голямо влияние, като достигнали дори до постове като чиновници в двореца или дори съветвали императора. Така всяка партия се опитвала да настани свои членове на влиятелни обществени длъжности или поне на някои от по-тлъстите службици. А това последното, комай, няма нужда да ви го обясняваме. Такъв бил политическия живот в столицата на Византия до 1204 година, когато Константинопол бил превзет от кръстоносците. Горе-долу по това време в Западна Европа нещата вървели на зле. Държавите се управлявали в старите варварски традиции, като ако кралят бил мъдър, управлявал мъдро, ако бил глупав, управлявал глупаво. Често обаче се случвало един глупав крал да бъде заменен от друг по-глупав крал, който, например, слушал само блюдолистите, назначавал симпатичните, а наказвал само грозните.
Към края на 12 и началото на 13 век, горе-долу, когато царете Асен и Петър освобождавали България, в Англия нещата станали силно нетърпими. Страната била постоянно или във война с Франция, или в гражданска война. И кралят и принцовете, както си му е редът, събирали средства за кампаниите си, като вземали заеми от други благородници и като увеличавали данъците на поданиците си. Когато Ричард Лъското сърце станал крал, вместо да се опита да възстанови държавата си, решил да се прослави в светите земи на днешен Израел и започнал подготовката на третия кръстоносен поход. И пак, както си му е редът, крал Ричард взел нови заеми и наложил нови данъци. Освен това назначил на държавни постове само хора, които си плащали за тях. Стигнал до там, че за свои заместници назначил 2 души, които си платили да управляват Англия от негово име. След като крал Ричард се върнал в Англия, той подновил войните срещу Франция. А когато умрял, неговият наследник, брат му Джон, също продължил да воюва. Той също си набавил пари по познатите начини – заеми и високи данъци. Накрая крал Джон геройски загубил войната с Франция, а с това и по-голямата част от земите си. С това чашата преляла. Бароните на севера не получавали нито парите от заемите, нито плодородни земи във Франция. Затова през 1215 година те се вдигнали на бунт и за няколко месеца превзели Лондон. Написали своите искания, които кралят след това трябвало да изпълнява. Тези искания били мирен договор, който се нарича Магна Харта Либертатум или Великата харта на свободите. Магна Харта Либертатум, освен мирен договор, е и закон, който има власт над краля. Това всъщност е първата конституция. Навсякъде другаде по това време всеки крал е бил над закона и е можел да го променя когато и както му скимне. В Магна Харта обаче властта на краля се ограничавала и така се създавал определен ред. Това е записано в самия увод на Магна Харта, уводът, който се нарича преамбюл. Никой не стои над закона, нито цар, нито законодател. Тоест, законът важи за всички, без изключение. Магна Харта е и първият документ, в който се описват правата и задълженията на държавните органи. Например, член 61 създава нов орган – Съвет на бароните. Избират се 25 барона, които да съблюдават спазването на тази харта. Ако кралят престъпи който и да е член на Магна Харта, 4 от бароните на съвета могат да изискат незабавна поправка на нередността. Ако това не стане, съветът може да запорира имотите на краля. Някои членове правят първи крачки към независимост на правосъдието. Никой кралски съновник няма право да решава делата, които са подсъдни на кралските съдии. Кралят назначава за съдии само такива, които познават закона и възнамеряват да го прилагат добре. Също така се поставя ред за определенето на данъците, които са били основният проблем за бунта на северните барони. Нито налог, нито плащания ще бъдат налагани от краля, освен по всеобщо съгласие със съвета на бароните. Така Магна Харта е първият документ, от който държавите по-късно почерпват опит какво да запишат в своите конституции. А най-важните неща във всяка конституция са следните. Конституцията е върховен закон на държавата, който може да бъде изменян само по строго определен ред. Никой не може да бъде по-силен от Конституцията, нито да й противоречи, в това число и законите. Също така, нито орган, нито човек може да бъде по-силен от Конституцията. В Конституцията още са записани основните права и задължения на гражданите и на държавните органи. Магна Харта бързо показва добри резултати.
И през следващите векове западните философи започват да развиват идеи за подобряване на държавното управление. Те твърдят, че всеки човек, който властва, е склонен да злоупотребява, че нечестните хора са повече от почтените и че е важно да се разчита не само почтени хора да вземат важните държавни длъжности, защото шансът за това е малък. Обаче властта трябва да бъде разпределена по такъв начин, че да се използва за добро, дори когато в нея има нечестни хора. Тези идеи, странно защо, не са били долюбвани от европейските крале и принцове, нито от европейските феодали. И съвсем естествено не са могли да намерят почва в Европа. За сметка на това са се развили и са намерили много поддръжници в новия свят, както тогава са наричали Америка. Точно в американските колонии на Великобритания през края на 18 век нещата започнали да се обтягат. От едната страна на океана, в Лондон, кралят и парламента приемали закони, а от другата страна, в Америка, тези закони трябвало да се спазват. Хората в колониите се водили на хартия британски поданици, но нямали достъп до важните централни органи, където управляващите считали колониите главно като източник за ресурси и не можели, а и не искали да се грижат за хората там. Това положение било нетърпимо за предприемчивото население в Америка. Затова най-начетените личности от колониите изпратили писма до краля, с които посочвали тези несправедливи грешки. Но кралят приел, че тези хора са изменници, обявил ги извън закона и заповядал на въоръжените сили да наложат ред. Така започнала войната за независимост, при която хората от колониите воюват, за да защитат живота, имуществото и правата си. Другите европейски колониални държави също обявили война на Британия, която финално загубила войната, а колониите получили независимост. Новата държава се нарекла Съединени американски щати и самостоятелно си приела конституция, с която въвела съвсем нов, революционен за това време начин на държавно устройство. Конституцията на Съединените щати разпределя държавните органи в три групи. Органи на законодателната власт, органи на изпълнителната власт и органи на съдебната власт, като всеки орган има точно определени права и не може да нарушава правата на друг орган. Изпълнителната власт в Америка се оглавява от президента, който властва за срок от 4 години и се избира от населението. Това е различно от всичко познато по това време, когато кралете са управлявали по принцип докато са живи. До тогава се е считало, че цялата власт принадлежи на краля, т.е. че всичко в държавата принадлежи на краля. Тази държавна власт се нарича суверенитет. Затова кралят се наричал суверен. Конституцията на САЩ скъсва тези традиции и определя, че суверен е народът. Народът е този, който раздава парченца от държавната власт на държавните органи. Всеки държавен орган е получил от народа парченца от държавната власт и трябва да управлява за благото на народа. Това е една наистина прекрасна философия. Цялата законодателна власт в Съединените щати се предоставя на два органа – Камара на представителите и Сенат. Тези два органа заедно се наричат Конгрес, което означава парламент. Камарата на представителите се нарича Долна камара, а Сенатът – Горна камара. Конгресът, т.е. парламентът на САЩ, е първият парламент в света с две камари. Той е и първият парламент, при който и конгресмените, и сенаторите се избират директно от народа. Конгресът има право да определя всички данъци.
да назначава съдиите, да обявява война, да издържа армия и флот и да приема всички закони на Съединените щати. Всеки законопроект се приема и от Камарата на представителите, и от Сената, но след това се представя за одобрение на президента. Ако той одобри законопроекта, го подписва. Ако не го одобри, той го връща на камарата, която го е предложила. Това е тъй нареченото вето на президента. Лека по лека идеите на тази конституция започват да се възприемат от различни държави по света. Например, държавите, при които има крале, започват да разбират, че кралят е просто поредният държавен орган, а властта се дава само от народа.